три NLP проверки, които ще ви направят независимо дали искате или не. Когато ви оценяват за това дали сте подходящ за дадена работа. Имайте предвид тези три компонента независимо, може да кажете теста, независимо дали ви харесва или не. Ще бъдете проверявани по тази линия. Малко хора го разбират, но този NLP анализ, който сега ще направим, е изключително важен. Независимо дали хората от другата страна са изучавали NLP или не са изучавали NLP. За тези, които не знаят или които са забравили, NLP беше невролингвистично програмиране. Това е един вид психологически микс, инструментариум, това е сериозна технология, която работи, може би, от 40-50 години насам. На, на Запад е изключително популярно, в последните 10-20 години стана популярно и в България. Но NLP обикновено е вид Психологическо знание, което хората използват с определена цел. В началото НЛП е възникнало за терапевтите, за консултантите, с цел решаването на някакъв вид здравословни проблеми, съответно, оказането на психологическа помощ. При решаването на здравословни проблеми. В последствие NLP, естествено, става нещо, което хората използват, за да правят семейства, за да си намират гаджета, за да си намират по-добра работа, за да постигат целите си. В случая, невролингвистичното програмиране ще ни помогне да се приготвим за интервюто си и съответно за това как да правим добра кариера. Всеки един човек от срещната страна, шефа ни, HR менеджера, а, компанията, която е наета да ни филтрира, всички ще използват тези три теста, тези три NLP проверки. Хайде да видим кои са те. Първото как изглеждате? Обикновено хората ви оценяват по това, как изглеждате, защото ха, първото им впечатление наистина е визуално. И така визуалният аспект на вашата личност как изглеждате? Ако искате. Да бъдете наети на правилната работа при подходящите условия. Ако искате да имате предимство пред хората, които се кандидатират за същото място като вас, как изглеждате? Много е важно да изглеждате добре. Много е важно да сте добре облечени. Важно е да изглежда добре косата ви лицето ви, няма значение колко сте красиви или не и според кого. Важното е да имате най-добрия си външен вид. Тук не става въпрос за това да се декорирате, да сложите най-много грим. Не, тук става въпрос за един професионален външен вид, който прави най-доброто, което имате. Окей, okay? подгответе се и не забравяйте, че външния вид е това, по което ви посрещат. И, съответно, хората много често ще са си изградили мнение за вас, още преди да сте си отворили устата. Първата NLP проверка е визуалната проверка. Не забравяйте, визуалният отпечатък, който вие ще оставите у хората, е изключително важен. Не подценявайте визията си, не подценявайте как изглежда косата ви, брадата ви, ако сте мъж. Уху. Съответно, мустаците ви. Не забравяйте, че трябва да изглеждате по начин, по който да вдъхвате някакви довери и надежда. Естествено, че ще е важно. Вие наистина да отговорите на очакванията на хората и естествено, че те ще ви тестат on board, ще ви тестат в реални условия. Но първи основно, хората ще разберат дали сте техният човек по начина, по който изглеждате. Не забравяйте, че ще оценяват мимиките ви, жестовете ви, облеклото. Голяма част от HR-менеджерите докладват в индустрията, че те са взели решение дали да вземат човека само по позата, която той е заемал по време на интервюто. 33-35% вече са решили дали ще бъдете наети по това, как сте влезли в стаята и съответно как сте седнали на стола. Как се държите, когато говорите с човека, който ви интервюира. Внимавайте! Първата проверка е визуалната проверка. Внимавайте, естествено, да сте добре облечени и съответстващо облечени. Това е изключително важно. Не забравяйте да бъдете подходящия човек за тази работа, а не за някоя друга. М -м -м. И така, гответе се и работете по външния си вид. Следващия аспект. Това е. Кое? Най-вероятно ще има ръкостискане. Най-вероятно, когато се представите, ще има ръкостискане. На интервюто ще бъдете проверени по кинестетиката, т.е. кинестетично. В момента, в който казвате добър ден, ха. естествено, има вариант да съвпаднат но за вас е важно двата момента или съответно двете преценки и двата теста, но за вас е важно кинестетично да има добро усещане за вас. Тоест, има физическо усещане за това какъв човек сте само по ръкостискане. По ръкостискането ще бъдете преценен като характер. Доминиращ или недоминиращ. Слабоволев или човек с силна воля. Човек, който е готов на отстъпки или не. Човек, който е открит или не. Естествено, много хора манипулират резултатите. А, те се учат да бъдат а, правилно стискащи ръката, но не забравяйте, че характера трябва да съответства на външния вид. Външния вид на характера, поведението трябва да съответства на характера ви, характера ви трябва да съответства на поведението ви. Това е нещо, по което имате да работите. Нарича се alignment, подравняване. Много хора смятат, че рапор. Е важното нещо. Да постигате рапор, т.е. да се синхронизирате с човек. Ако той стиска силно, вие да стискате силно. Ако той стиска слабо, вие да стискате славо. Но рапор е начин по който повечето хора се опитват да манипулират от срещната страна. Не забравяйте, че трябва да бъдете себе си. Така или иначе, вие сте себе си. Колкото и да се преструвате, вие ще се докажете, че сте себе си дори само след месец или на втора среща. Не забравяйте, че след половин година вие ще докажете себе си. Не забравяйте, че ще докажете себе си а, в изпитанията, а, в работа с сериозен клиент и така нататък. Така че по-добре не манипулирайте резултатите. Голяма част от моите хора, с които работя, се опитват да манипулират резултатите. Не забравяйте, че не е въпроса да изманипулирате от срещата страна. Това е адски грешна идея. Тя ще ви закара на адски грешно място. Дори и да успеете да надлъжите всички, познавам хора, които наистина са добри в това. Не забравяйте, че рано или късно ще дойде по-голямата риба и ще ви хамне. Окей? Okay? Тя ще ви изпапка. Колкото и да сте хитри, колкото и да сте добри, ще се намери по-хитри от вас, ще се намери по-добри от вас. По-добре, бъдете откровени, бъдете искрени. Ако имате слабости, ако имате несъвършенства, създайте си план и започнете да го изпълнявате. Лека по лека, без да бързате. Структуриран, системен, дисциплиниран план. Изпълнявайте го и бъдете себе си. Ако имате слабости, възстановявайте онова, което искате да бъде истинския ви имидж, а възстановявайте, може да си представите, че просто сте в дубка или сте в трудно положение, но мислете за себе си позитивно, мислете за себе си като нещо, което повече сте и го гонете. Човека ще ви прецени, по усещането, което има за вас. Не забравяйте после бюрото, как си държите бюрото, как ви изглежда чантата, как ви изглеждат дрехите. Телесното усещане, проксимичността, близостта с вас носи дискомфорт, носи заплаха, носи отвращение или резервираност, може да предизвика като реакция от другите, или носи комфорт, носи чувство на сигурност, носи облегчение, носи утеха. Много важно, защото освен грубото физическо присъствие, освен самото ви тяло, а, естествено, излишно е да коментирам, че е добре да не миришете, да, се, да не сте и прекалено парфюмирани. Много е важно да не са ви мокри ръцете, естествено. Внимавайте как изглеждат ноктите ви, внимавайте как изглежда окосмяването по лицето ви. Не се престаравайте, но пък не излеждайте занемарени. Изобщо не допускайте да сте занемарени. Това е изключително важно. И при предприемачите също. И така, двете проверки. Визуалната проверка и телесната а, сетивната проверка, кинестетична проверка. Самото физическо преживяване на човека до вас, ако сте в група, не забравяйте, че вие ще влияете както на човека, който взима решение, така и на другите наоколо. Вие ще влияете на човека до вас, на човека срещу вас. Всеки един от тях ще сподели своите преценки и съответно своите впечатления от вас. И така, аудиалната част, третата проверка, тя може да предхожда естествено кинестетичната. Поздрава! Ако имате разговор по телефона, естествено, че тя ще е първа. А, ако имате предварителни интервюта, ако имате въпроси и отговори, добре е да сте си направили домашното, но не забравяйте, че по гласа имате да работите. Какво издава гласа ви? Гласа ви е плах или е силен, а демонстрира увереност? Надут ли е, горделих ли е или е някой, който предлага реална помощ? Компетентен е гласа ви. Много важно. Говорите предимно на себе си или говорите на другия. Интровертни ли сте или сте екстровертни? Или сте в баланс? На плюс ли сте, на минус ли сте или сте в баланс? Нещо много важно. Какво внушавате? Внушавате оптимизъм или по-скоро скепсис? Не забравяйте принципа на огледалото, каквото вие излъчвате. Другия човек, рано или късно, ще започне да излъчва също. Ако сте враждебни, Другият човек може да стане враждебен. Ако вие пък сте прекалено плахи, ако се пазите, не забравяйте, че и другия ще се пази от вас. Така че а, би трябвало да може добре да си прецените поведението. А, аудиално интонацията ви отива нагоре или отива надолу. Това са все неща, по които можете да работите. Естествено, а, има в нашето обучение проверете дали в това обучение влиза а, тази част. Но работата с гласа, работата по презентацията е изключително важна. Ако искате а, в началото на пътя, естествено, вие може и да репетирате повече начина по който говорите за себе си. А, репетирайте начина по който говорите за хобитата си. А, репетирайте начина по който говорите за колегите си, за брандовете, за които сте работили до момента. Ако сте ученици за начина по който сте правили проектите си, учителите, които са ви харесвали, предметите, Обитата, спортовете, които ви харесват. Да имате позитивно излъчване е изключително важно и на трите нива и визуално, и естествено кинестетично, телесно и аудиално. Звукът говори много. В древността хората са били преживявани само през звука. Хората са били оценявани най-вече или единствено през звука пълен тест. Мога да ти кажат колко ти е пулса, могат да ти кажат кога си роден, за какво си роден, как ще умреш. Само по звука. Не забравяйте, че подсъзнателно дори и хората да са изгубили знанието за това. Някои психолози го владеят, а, някои консултанти владеят анализ по гласа. Но не забравяйте, всичко е там. Всичко може да бъде регистрирано, всичко може да бъде анализирано. Не забравяйте човек с много опит, особено човек, който филтрира, човек, който ви избира, той ще си направи преценката. Много е важно да се подготвите, бъдете правдиви, не мутайте, не лъжете. Ако нещо не знаете, по-добре кажете, че не го знаете. Ако нещо не можете, по-добре кажете, че не го можете. Но про проверявайте себе си и изграждайте отношения тип, Каквото и да е, мога да го направя. Не забравяйте за най-важното качество. Когато бивате наймани на работа, хората във всички компании на света, от най-малкото, от най-малкото място до най-грандиозното, от най-ефтиното до най-скъпото работно място, всички се интересуват от това. Готови ли сте да се учите? Защото със сигурност, дори и да знаете в най-добрата конкурентна компания как нещата да се правят, не забравяйте, че вие ще бъдете проверявани по това какво ще правите за тази компания. Няма как да знаете как, как се усеща точно това бюро, точно това място, работата с точно този колега, с точно този шеф, с точно тези клиенти. В точно този период със сигурност няма как. На точно този пазар винаги ще има нещо, за което не сте подготвени и винаги ще има неща, които да учите. Най-важното е да бъдете открити и да бъдете добронамерени, да излъчвате позитивизъм и да сте готови да бъдете актив на тази компания. Кой би ви наел, ако вие просто искате да се намирате на работа, ако искате да сте на закрито, да получавате заплата? Естествено, че хората, които ви наемат, ви наемат, защото искат да им изкарвате пари. Естествено, че хората, които ви наемат, искат да ви наемат, защото компанията им трябва да бъде по-успешна, продукта им. А това как се измерва? с продажби, с приходи. Тоест, вие трябва да носите усещането на хората за това, че сте актив и за това, че те ще имат един добър играч в отбора. Не искате да сте тъпия играч, не искате да сте оставача, не искате да сте нещастника, но не искате и да сте лекето, гадняра, не искате да сте този, който е вечно скандалната звезда. Нали? Тоест, мислете за това. Мислете за това, че хората първо ще ви оценят от дистанция, а после ще ви оценят и в Реални условия. Но при всички положения, всичко започва още от срещата, от този мини-тест на това, кои сте. И така, трите проверки ще бъдат визуалната, след това телесната, или, естествено, могат да се сменят и, освен телесната, звуковата. Вие трябва да сте подготвени за това да изглеждате добре, да внушавате доверие извъншния външния си вид, да се усеща добре присъствието ви. Да има добро усещане за тялото ви, хигиената ви, казахме, стойката, позицията, увереността, отношението, всичко може да бъде разчетено по тялото ви, поведението на тялото ви. И, естествено, звук, глас, отношението и характера ви ще бъдат усетени, ще бъдат анализирани. Това са трите проверки. И така, NLP, невролингвистично програмиране и трите навани, на които ще бъдете проверяни. Трите теста, на които ще бъдете подложни. Подгответе се и не забравяйте. Няма значение колко пъти ще се проваляте, ако веднъж дори успеете. Когато успеете, поставете си цел да останете на нивото на успеха и да не изпирате да успявате. Важно е веднъж да успеете и да удържите успеха съм Николов на ваша страна, 100% ще успеем. Ако този материал ви харесва, споделете го с хората в екипа, споделете го с шефовете, споделете го естествено с хората в семейството си. Ако сте предприемачи, всички да го чуят. Има нужда. Всеки един ще има този актив и вече ще работи с това. Хайде, 100% ще успеем.